Така, това е плажа. И сега ще направим разходка до апартамента. Ето колко е часа. Без 15. Това е там е Роуз Гарден. Ресторанта на Роуз Гарден. Имало някакъв много добър готвач от София. Така, ето го ресторанта. Едно дете кара колело. Роуз Гарден. Продължаваме напред. Отиваме към нашия апартамент. Тук има магазин. Така, продължаваме да вървим. Тук колегите от недвижимост. Ей, тук на 2-3 минути път е 5-звездния хотел Поморие. А нашата сграда е тук. Така. Ето я тук сградата. Синя зона е улицата. Т.е. който има апартамент тук, може да си изкара талон за синя зона и да паркира. Хайде, не е безплатно, но като се плати една годишна такса. И така минаваме между Роуз Гарден и нашата сграда. Ето я. Зад дървото. Така да видим колко време ни отне от плажа до тук. Ами 3 минути и половина сякаш. Така, тук са електрическите табла. Двора. Посяти са дръвчета и се очаква като поникнат да стане красиво. Тук има чешмичка, за да се мият хората краката, когато идват от плажа, да не носят пясък. И чешмичката е с следното приспособление, да си включи човек водата. Така. Това е двора на кооперацията. Отиваме към вратата. Хората си оставят колела. Тези колела не са вързани. Явно никой няма намерение да краде колела тук. Това е входа. Домофонната система. Всеки има своя пощенска кутия. Ето 48 е едната. 48 е другата. Така, отваряме с... И влизаме. Лампите светват. Така, и това е асансьора. Много ми харесва този асансьор. Така. Светва. Етаж 0. Може да се покачваме по няколко човека, но не повече от 630 кг. Всеки етаж има табелка, като в хотелите, от кой до кой апартамент. И това е на излизане от сградата.